Дай му прак, дай му прак. Ема това желязо няма да му пречи, бе. Помага. Не, това желязо Стар търговец, но Да. това желязо ли са пасма? Какъв сигнал даваш от лъчето? Много по-яко. Много е близко това. Ама защо за земята? Само е много близко желязото. Не, това... Ама дай малко звук, не може ли да се усили звука? Чекуди. Това е 1 метър и 15 сантиметра. Как са само 90 Той в см почвата е било? е било така. 90 или отгоре? Дъно. Отгоре. От горния край на 90. А, не, стъпил. Легнал. 70. Значи горния край е на по-малко. На 70. Това сигнал ли е според вас? На това метър. Не. Не, това не е метър, отново мера. Метъра, нали, не е приятел никому. Точно. Къде е в момента, съм не разбира? На посредата 3 дължини. Но леко е вдъхновител. 4 дължини. Да, това. 5 дължини. 6 дължини. 7 дължини. 8. 9. Колко е дълго? Качил съм с 5 мм. Това 90 см. Абе, човек отново го мера. Абе, верваме ти 90 см. Колко е една с цигара? 100 мм цигари. Гарели. Значи 90 см. Това са 90. Айде, аз съм черно сатанистски шади. На 70. На 70. Тук е било на 70. Горния край. Да, ето беше, че по-мериш. Еми, аз когато се мъча да ти обясня, цяло мериш. По-мериш, стига мери. Това не е приятел никога. Айде сега. Айде. Класата. За това се чуеш. Тук няма дискриминация на руката. Защото намаля. Аз намалиха, аз намалиха. Не си виновен ти. Защо? Я мръдни буксата, дето държиш. Бирата. Бирата? Бутни само я мръдни. Не, мръдни е пред апарата. Абе, той има... Ето и. Що черно? Това черно. Да. Цветно бе. Добре, махне на монета. Да, на монета. Това е голямо монета. Не бе, дискриминацията, понеже е сложена на минимум. Дискриминацията, чекай, не, това е максимум. Това е така трябва да бъде. Я? Дай наблизо, че не дискриминира. Чакай, малко. Перфектно дискриминира. Дай бутилката сега. Едно по... Отде много се увеличава. Да. Дай отдалече, да видиш колко хубаво дискриминира отдалече. Видиш? Къде хващаш, там дискриминира. Я ми буркана. Дай лопата да видиш, ще да е черно. Дай лопата. Ма не така. Подълж. На ръб. Да. Ай го. Това съм го правил от 93-та година. И на кой продаде това, като го направи? Аз еднократно от моя стъпка. Да, ма. Почвата обаче оскалезяла. Я мети Това е поделил почвата на повече от 30 см. Аз ще си изям диплома. Инженерната диплома. А я с буркана? Как ще го даде? Я метите буркана. Как ще го дискриминира? Ела стига сега там ще станеш върни, бе. Ами... Ами не сме го усилили, гледай са. Айде са. Чакай. Айде са. Къде тръгваш ти? За кнежа. Не мога да накарам, аз съм с човек, не мога да накарам да Колкото не се движиш тълва, по-долу пречи. Това е много голямо насилане. Не. Голямата бутира е на толкова. Имаше часовник на 70 санти. Лови се прекрасно. Сейко, обаче трябва да е сейко. Я махни с... Не говоря, ще не чуя втора. Не. Всичките? Това го прави само близко. Без направо по същия начин. Ама дай да го видиме, най събор дай да видиме. Този събор беха дошли хора
Това било 93-та година. Я да го фана. Поне моя лаба долина. CX 3030. То не се знае дали е Брондина в момента.